Здравейте, фенове на Майнкрафт, аз съм Колилай с поредицата Колилай's Videos. Това е четвъртият клип от тази поредица. И в този епизод мисля да направя как ще конструирам поляна, нива ли, така да го кажа, нива. Но първо да си вземем Stone Hole. Не, ще си направя повечко, за да имам възможност, ако ми се щупи някоя, да... Упс. Малко съм забавен, но имам предвид бавен, не забавен, а бавен. Така, ще си направя един меч, колкото да ме защитава. И сега тръгвам да събирам семена. Ето едно семе. Ето, вижте, за това говорех. За това ще ми трябва меча. Ето вижте колко бързо го убих. Семена. Трябват ми семена за нивата. Да, но защо не ми дава? Оф. Не мога да разбера защо не ми дава семена. Семенца, да искам семенца. Вижте, само едно сега ми даде. Искам семена. Много семена. Имам идея. Първо ще направя за Sugarcane ливадка. По-лесно се конструира. Аз мисля, че нямам айрън да пренеса вода. Сега ще видя. И ако нямам, ще слезна в мината, за да взема. Но първо да събера малко Sandstone. Да. Днес не съм толкова лигав, защото не съм си говорил с Нянкат изобщо. Само се видяхме навън за някакви секунди, защото пак му беше избягало кучето. Той трябваше да го търси, затова не можахме да си поговорим. И... Опа, скелет! Ела тука, приятелю, да умреш. И да, не можахме да се видим, защото трябваше да си търси кучето. Аз отивах до магазина. И затова. И не съм толкова лигав, което е по-добре, отколкото да се правя на ненормален. Аз си намеря къщата. Ето я. Да знаете, в по-нататъчните, мисля, че в следващия епизод ще си увелича къщичката, защото сега ви казах, че ще правя нива и затова. Ето, нямам айрън. Сега да изям няколко ябълки, защото ми свърши хабутчетата и може да ме убие. Си хапна и малко Rotten Flesh. Отрови ме нищо. Кирка имам. Я ще си направя аз една Cobblestone кирка. Защото съм закъсал. Здравата. С тази дървена кирчица, с която не мога да щупя нищо. Така... Направих си две. Така, да тръгваме. Та-та-ра-та-та-та. Оу! О, аз забравих торчове. Ако имам въобще. Мисля, че ги изхарчих. Не съм. Не съм. Това било в някакъв друг сейф. И така, тръгваме да събираме айрън. Ако намерим. На колко височина съм? 54. Я слеземе по-наниско, бе. И дано скоро да намеря айрън.
Защото съм закъсал от всякъде. Една кофичка не мога да си направя. Мисля, че скоро ще има нов апдейт. И там ще ви покажа новите айтеми, но не съм много сигурен. Ще проверя и в следващия епизод ще ви кажа. Ако намеря откъде да видя. Или питам Нянкат, защото той обича да разглежда. И да, ще се опитам да намеря информация. Да се снабдя с информация. Опа. Дърт. Малко дърт. О, още дърт. Малко е скучен този клип, но... Не знам, те всички са ми скучни. Не съм толкова забавна личност. Биваме да играем Майнкрафт, горе-долу. Ето, Айран. И така. Намерихме Айран. О, още. Отивам да си направя кофичка, но първо да го изпека. За да, ако имам кол, ако нямам, ще излезе да си взема малко дърво и ще изпека. Чаркол. Не кол, а чаркол. Но то е същото. Почти. Но то е по-ядрено. По-силно. От другото. Ще изпека един кол. Като мисля, че ще ми стигне за 3 айрана. Но всъщност аз защо не ги... Айде, вече съм го изпекал. Първо ще изпека 3, ако стигнат. И после с wood ще изпека другите, останалите. Още един. Браво. Става добре. И мисля, че в този епизод няма да мога да направя ливатката. Но в следващия ще мога. Така. О, Майкъл. Не ме пипайте. Пак скелети и паяци и всякакви такива джунджури. Айде, умри, скелето. Или там какъвто си. Сега отивам за малко вода. Охо, зомби. Ще си направя една дупчица. Ще запълня с айрон, с вода, за да мога после да направя нивата. С малко идвам, само да хода да си взема още вода. Добре, вече можем да си вземем довиждане за този епизод. Можете да се сабскрайбвате, лайквате и всякакви такива джунджури. Няма да правя регистрация в VBOX, защото не мога да кача клиповете. Показва ми, че трябва да са над 10 мегабайта и някакви такива глупости. Аз тази програма не мога да направя по-голями и така. Довиждане за този епизод, очаквайте следващия. Чао!